Виктория, ти ли си? Защо се прибираш толкова късно? В 9 трябва да съм в Радисън. Обърнах гардероба, докато намеря каща и чорап. Ще купя 100 чифта. Ела. Къде ходиш? Цял ден те няма. Сам изгладих и ризата, и панталона си. Идвай бързо. Водата ще изтине. Виктория, в хладилника има бутилка шампанско, донеси я. Хайде, че старият боец се умори да те чака. Какво искаш да ти купя? Ще съжаляваш. Влез. Не ме карай да ставам лош. Какво ти става? Този поглед ми е познат. Мразиш ме. Защо? Защото ще скучаеш сама. Ела с мен, но трябва да те предупредя, че срещата е делова. Няма да мога да ти обърна и секунда внимание. Освен, ако не си намериш някой млад кавалер, ще го преживея. Няма ли да го изпием във ваната? Днес се навършват 20 години от смъртта на мама. Бог да я прости, беше много красива. Ела, горещата вана ще те отпусне. На гроба имаше цветя. Сигурно ги е оставил баща ми. Събличи тези дрехи. Миришат на гробище, миришат. 20 години живее с мисълта, че я е убил. Беше нещастен случай. Чиста случайност. Лош късмет. Ела, имаш нужда от чаша шампанско и гореща вана. Ти си виновен за смъртта на мама. Чуваш ли се какво говориш? Аз почти не я познавах. Срещали се бяхме 1-2 пъти. Баща ти беше ревнив като оса. Виктория, как можа да го измислиш? Това е абсолютна лъжа. Пълен абсурд. Убивам майката, жени се за дъщерята. Като в древногръцка трагедия. Виктория, нашият брак е трън в очите на много хора. Завиждат ни. На мен, че имам красива жена, на теб, че съпругът ти е богат. Ще станат с дявола ортаци, за да ни разделят. Вечерта на катастрофата бяхме голяма компания. Пихме, танцувахме. Най-неочаквано баща ти направи скандал. Реши, че майка ти флиртувала. Опитах се да ги помиря. Той се ядоса още повече. Качи в колата и катастрофирах. Защото си бил сипал във виното му приспивателно. Кръвта му е имало над 2 промила алкохол. Кой идиот ти наговори тия лъжи? Ще го размажа. Ти. Какви са тия ненормални приказки? Да не полудяваш? Тая касета нещо да ти говори. Ровила си в сейфа. Какво още? Взе? С Богом. Не си го и помисляй. Ти си най-скъпото нещо, което имам. По-скъпо от всички антики, минали през ръцете ми. Нямаш представа каква цена съм платил, за да си тук? Всичко, каквото поискаш, ще те дам. Искаш ли императорския медальон? Безценен е. Виктория, за смъртта на майка ти е виновен баща ти. Когато я срещнах за пръв път, приличаше на бито куче. Само страхът, че може да те загуби, я задържаше при него. Ако в баща ти имаше съвсем мъничко благородство, тя щеше да е жива. Той уби. Ела! Ела, дай тази касета. Ще я изгорим и ще я забравим. Ще се видим в съда. Искам развод. Мое си няма да те загубя. Събличай се. Събличай се. Клеопатра не е живяла като теб. Навиди се. Навиди се, мръсницо. Ще ме заплашваш. А? Ще те убия, но ще те имам. Навиди се! Слушам. Какво правя? Чакам гости. Дамите са ученички на Роза. Искала да ги почерпим за новата къща, що пък да не ги почерпим за новата къща.
Не, официалното партия другата седмица. Сега половината Министерски съвет в Брюксел. Брюксел. Не съм го чел. Не, нито сутрешното, нито вечерното издание не съм чел. Нямах време. И това име нищо не ми говори. Вероятно е някакъв псевдоним. И под какво се е подписал този псевдоним? Я прочети. Интересно. Как защо? Страх ги е било да ми докладват. Аз той главен редактор го мислех за по-умен. Не, знам, че той се навърта край министъра, но не допусках, че ще му слугува. Ти ще не му се обадиш още сега? Я му се обади му се. Кажи му, че смятам да му повдигна обвинение за корупция и измама. Как да му го кажеш? Прав текст ще му го кажеш. Припомни му как приватизира вестника. Но ти не знаеш как приватизира вестник? Хубава работа. И аз изпомни. Знаеш, питам се, в затвор ли да го тикна? В лудницата ли да го тикна? Ти какво мислиш? Не знаеш какво и да мислиш. Добре. Не мисли, аз ще мисля. Кажи му на този главен редактор още следващия брой да залее министър с помия. Ако няма достатъчно от помията, аз мога да му дам назаем. Ти знаеш ли, че жена много често посещава един апартамент на Брегалница 15? Не знаеш. Сега вече го знаеш. Имам една идея аз. Да взема да поканя аз този главен редактор на официалното парти, да го настаня между мене и министъра, да видя как ще реагира. Знам. Не е много оригинално, на първо време обаче ще свърши работа. Няма нищо страшно. Да не ставаме параноици, тия могат да кажат, че аз съм обрал и Федералния резерв. Ти какво мислиш? Аз дали съм обрал Федералния резерв? Да. Аз все още не съм обрал Федералния резерв. Правилно мислиш. Добре, обаче не мога повече да говоря. Всичко е готово. Прасето? Този път нямам думи. Роза? Дойде си. Кучето? Вързано. Виктория пак ме търси. Не мога да й се обадя, нямам време. Беше на гробищата. Какво се правили на гробищата? Днес се навършват 20 години от катастрофата. Опитай го. Съжалявам, Стояне. Съжалявам, бях забравил. Имам чувството, че беше вчера, бе. Май не трябваше да каним гости тая нощ. Що? Нова къща? Тя обичаше красивите неща. Това би ме много добро. Стояне, да те попитам, понякога защо сме толкова лоши с хората, които обичаме? Защото, както най-близкият човек може да те нарани, никой друг не може. След като не можеш да разкажеш на Виктория цялата истина, трябва да се примириш и с обидата й. Покъде е тая нощ? Да дойде, да пинем. Рано или късно трябва да се задобрите. Не е докато живееш човека, дето ми съсипа живота. Мразя го и ще го мразя докато съм жив. И да умея да го... Извинявай. Защо?
Представям си как се чувстваш. Бягай да посрещнеш гостите, аз имам малко работа. Скъпа, изглеждаш великолепно. Гостите ще пристигнат всеки момент. Очаквам ги с отворени обятия. Иди да ги посрещнеш, аз имам малко работа. Неучтиво да се влачим един след друг като черва. Искаш да се появим като царствена двойка? Да. Защо не си ми казала, че тая сутрин са писали за мен в този парцал? Прочетох само заглавието, тъпа история. Това наистина е една много тъпа история. Ти какво ще ме посветваш да направя? Направи това, което си решил. Аз съм решил вече, решил съм. Твой стил. Той път обаче ще бъде... Иди да посрещнеш гостите. Ще те изчакам. Ти все още държиш да изобразяваме щастие и любов. Това ще събуди по-голяма завист от новата ни къща. Мислиш ли? Да. Умръзнали са си до смърт. Ами като си умръзнали до смърт, що не се разведат тия твои съученички? Защото нямат капка надежда. Доказано е, че песимистите се развеждат по-малко от оптимистите. Така ли е доказано? А ние с теб сме достатъчно умни, за да не бъдем нито песимисти, нито оптимисти. И за да си пазим гърбовете. Само за това ли? И заради нашите общи тайни, разбира се. Добре, че все още ги имаме. Роса. Виктория те е търсила. Няма време да се обадя. Казах на Стоян да я покани тая вечер, да взема да се сдобрят. Каза, че е сърдит все още за обидата. Може би кардинала не му е дал достатъчно. Каза също, че иска да убие кардинала. Преувеличава. Или аз преувеличавам, или той преувеличава. Бягай. Бягай, имам още малко работа. Ау. Ако знаех, че си зет, щях да ида на масажист. Стоян може да свърши и тая работа. Късно ми го казваш. Страшен звяр, а? Няма Филя да пресъкне. Ние ли сме първи? Александър и Соня ще дойдат всеки момент. Ами аз нещо не виждам на удобците, Те току-що се прибраха. Ще се освежат и ще дойдат. Финикийска палма. Не цъфти не ражда. Обаче за сметка на това се среща много рядко. Я там. След 3-4 месеца да измениш секцията, защото Роза едва ли ще се сети при нейните ангажименти. Ще стане разкошна. Нося е чак от мъртво море. Я там. Надявам се, разбира се, да не порасне колкото тамошните, защото ще им пробие покрива. Шегувам се, тази е култивирана. Обаче обича слънчица, обича миличката тя. Я дай я тук да видя. Ето тук. Да, от време на време може да и разрохваш почвата и да я поливаш, нали? Обаче по-мъничко, нали? Както казва Красимире, както казва Красимир, да си седат под финикийската палма и да си броят финикийските знаци. Браво. Кой е архитекта? Кой? Нашия нещо не ми харесва. Цял живот строил панелки. Аз на такъв няма да му поръчам клозет. Ти си му поръчал къща за 550. Мисля, че мястото и е там. Да? Идвам.
Мястото й е там. Много е голямо. О, Боже, тия хора знаят ли, че съм на диета? Предполагам, всички вестници написаха, че гладуваш. От кога не съм кусвала печено прасе? Ми подпуквай го, докато другите не са дошли. Как ухае! Ох, ще си щипна мъничко. Изяж го цялото. Направо се топи в устата. Искаш ли малко? Благодаря, преди аперитива не закусвам. Виж какво? Ако пак ще се напиваш и ще ме излагаш, по-добре да не бяхме идвали. Ама не говори с пълна уста. Направо не знам какво да пия. Кретен, ти ще ме учиш на обноски. Да ти налее малко бяло винце, ще ти прекарва по-добре. Гледай си чашата и не се занимавай с мен. Слушай, какво? Колко пъти ще ти обяснявам? Да не говориш пред хората каква къща ще строя. Ти какво искаш сега? Утре всички вестници да напишат, че ще строя къща за 500 хиляди. Това ли искаш? 50. Так му ще ми вдигнат още повече рейтинга. О, Боже, не мога да спра. На. Не благодаря. След аперитива не закусвам. Миличък, няма си не представям какъв ставаш, като се напиеш. Очарователен. Да, мислиш си, отвратителен. Човек има нужда от време на време да се освинва, мила. Престани да се тъпчеш, после ще повръщаш. Ами мисля, че е на нервна почва. Да. Добре, айде, няма. Край, спрях, край. Ще кажа, че ти си го щипал. В договора ми има клауза, че не трябва да плюскам на обществени места. Имаш мазно на брадата. Ще пия само бяло вино и ще ям само плодове. Знаеш ли колко съм отслабнала за една седмица? Не знам. Колко според тебе? 30 кило. Идиот. 3 килограма. Обаче ще ми вдигнат хонорара с 10%. И мисля да си направя един круиз сама. Гледах една реклама за презокеански лайнери, направо фантастично. Соня ще се побърка от завист. Аз мисля, че по-скоро ти завиждаш. Аз на нея? За какво? Ами да, малко за това, че не се налага да се показва задника пред камерите, за да стане известна. За това. И какво от това? Каква е ползата? Ами, хората харесват ума и характера и печели уважението. Точно така. Тя печели уважение, аз печеля пари. Благодарение на което ми иска назаем всеки месец. Що не иска от тия да те уважават? Еми, нали ти ги връща, мила? Както ги иска, така и ги връща. Не мога да разбера. Колкото доходите на един човек са по-ниски, толкова са му по-големи претенциите. Докато не започне да си показва така задника в най-широкия смисъл на думата. А защо не е в по-тесния дупето и не е по-лошо от моето? Ще се вози в трошка, ще живее в гето и ще ходи с късани гащи. Ако и видиш белето, направо се побъркаш. Имала достоинство, моля ти. Ами някои хора наистина имат. Какво? Някои хора наистина имат достоинство, мила. Спокойно. Така ли? Така, да. Много интересно. Ако аз имах нейния имидж, твоя какъв щеше да е? Къде щеше да бъдеш ти сега, ако аз не бях влязла под кожата на Бояджиев? Абе, престани. Много добре знаеш, че това познанство си има цена. Така ли? Така. Ама свободата, Красимир, е много скъпо удоволствие. Нормално ли е според тебе магистрат от неговия ранг да живее в панелен апартамент, а ти да ми строиш къща за 550? Ами направо унизително. А по-малко унизително ли е сега да го питат откъде е намерил мангизи, за да построи тоя палат? Глупости. Кой пък ще посмее да го попита? Не намерил се кой, мила. При това го пита за още много други неща. На първа страница. Кирчо. Чети. Нормален ли си? Ти защо си го влиза? Идиот ли си? Прибери го веднага. Скри го. С кой живее аз? С кой съм се събрала в този живот? Кретена. Идиот. Вестник.
Чакай, аз ще се... Боже! Боже, много е голямо! Каква порода е? Кавказска овчарка. Доколкото знам, тези кучета са доста своенравни. Айдете, от кога ви чакаме? Нашата ратайка, докато се довере до тука. Ветерани тя, добре, че още ни служи. Здравей! Здрасти, Краси! Здравей! И аз сега един поздрав за мъжете и... Ратата, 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 ратата. Изглежда страхотно. Нали? Отзлагала съм 3 килограма за една седмица. Това цвете какво е? Това цвете е гардения. Цъфти много красиво. А вие знаете ли, че символ е това цвете? А? Не. Сериозно? Не. Ами на мафията, естествено. Наистина не знае. Ама това цвете в дома на един висш магистрат естествено ще има друг смисъл. Естествено. Тук то ще символизира борбата с организираната престъпност. Точно така. Да, слушам. Александър. Да. Я покажи сега борбата новата, да видим каква е тази картинка. Знаете, още не съм я завършил, защото боята още не е засъхнала. Ама да бяхме изчакали все пак домакините. Къде са те? Не ги виждам Ами, всеки момент ще дойдат, били са освежавали. Я да видиме. Вижте, за сега работя върху един цикъл. Заглавието му е форми. Да, след 2 месеца ще ви каним на изложба. Браво, крайно време беше. От колко време не си правил? От доста... Не! Краси, моля ти се! Червената не ми е засъхнала. Знаете ли, аз държа да е в СБХ, защото всички останали галерии са или някакви комерциални, или пък са много такива дупки някакви. Ама, Александър, аз забелязвам, че ти така на картините си нещо така, не слагаш рамки, Не, така е модерно. Защото иначе някакси ограничавам, откъсвам от себе си, а и са много скъпи. Аз съм се канал да те попитам, вие художниците, като обичате да рисувате дебели жени, дали ги харесвате и в живота, бе? Александър? Краси, аз обичам, уважаваме тези овалните форми, защото в тях има хармония, има спокойствие. Ама и мъжките ли овални така харесваш, Бъдещето е на двуполовите простини. Ужас! Не мога да си представя, че нещо ще ми виси. Представяте ли си каква мешавица ще се получи? Женската ти половина се влюбва в някаква мъжка такава, обаче мъжката ти половина... В случая съм, че това няма никакво значение, защото така, секса ще бъде необходим само за да се продължи рода. В този смисъл любовта става излишна. Много няма да доживеем това време. Знаете ли какво се мисля? Ако науката в скоро време не унищожи човешкия род, то със сигурност ще намери някакъв начин така да му отмъсти. Затова, докато съм все още мъж. Позволи ми да ти предложа така нещо за пиене, а? Благодаря. Водка, уиски, ракия, всичко е квалитетно. Ние сме ракиджи! Не. Пещерска! Не. Аз този път ще пия уиски. Браво, Сонче, страхотен избор. Краси, налей ми една чаша бяло вино, миличък. Да, ей сега. Вярно ли е, че ви забраняват да се храните на обществени места? Чак пък да забраняват? Не, но трябва да се съобразяваме, нали? Все пак рекламираме препарат, който потиска апетита. Соня, не, извинявай. Мила, не смяташ ли, че Соня е много подходяща за вашата кампания, а? Еби така известна, има хубава фигура, нали? Подиграваш ми се. Ама защо не? Защо? Ако е съгласна от време време да си показва задника по телевизията, ще включим. Ние не гледаме вкъщи телевизия. Аз пък си мислех, че съм дебела. Глупости! Очарователно женствена. Това е най-точното. Очарователно женствена. Абе, Александре, знаеш ли, ако искаш да ти се продават картините, започни да рисуваш жена си, вместо да рисуваш тия кълбета там, дето се... Краси, Да. виж какво, аз на жена ли съм направил много портрети в син. Така. Ами тогава вземи да подариш един на домакините, а? Или смяташ, че висшите магистрати не разбират от хубави жени, така ли? Има голяма разлика между хубава жена и хубава картина. Ясно ли ти? Ако му трябва хубава картина на Бояджиев, аз мога да му подаря. Ако му трябва хубава жена, нека се обърне към теб.
Спокойно, бе. А какво спокойно? Айде Не искам само... да те обидя, не искам. Айде, моля те. За 20 години съм се наслушал на всякакви такива глупости. Добре. Айде. Какво ми каза? Ракия? Да, пещерска. Ето. Квалитетна. Забравяй. Благодаря. И ако искаш да знаеш, за нашето семейство ти си голям художник. Не голям. Много голям. И даже Красимир може да стане спонсор на изложбата ти. Благодаря, аз имам куратор, който ще поеме всичките ми разноски. Какво имаш, Коро? Спонсор. Спонсор, да. Да. И тогава какво? Освен да кажа на здраве за успеха на изложбата на Александър. На здраве. И, значи, за много откупки. Пари, на здраве, Сонче. Ако дойдеш при нас, искам да ти кажа, че хонорара въобще не е за подценяване. Не се виждам гола на малкият екран, съжалявам, може би нямам твоето самочувствие. Айде сега, нали бяхте големи нудисти? Нудизмът няма нищо общо с безсрамието. Не дай. Сигурно има нещо общо с свенливостта? Не дай. Когато съм гола, на врега, имам чувството, че вятърът ме носи, пия светлина, превръщам се в гореща песачинка, напускам тялото си и то е само една обвивка. Чувствам се толкова първобитна, невероятно сетивна и в същото време някак утаена. Спокойствието и хармонията са невероятни. Забелязвам неща, на които в ежедневието никога не бих им обърнала внимание. Който не го е преживял, няма да ме разбере. На здраве! Искате ли това лято да почиваме на нашата вила, а? Може да станем и ние нудисти, вила. Който иска да ме гледа гола, обаче ще трябва да си плаща. Гери, аз мога да ти направя много портрети безплатно на теб. Докато тези двамата правят изкуство, ние с теб ще правим какво? Какво? Сети се. Какво? Започва с буквичката С. Ами те много неща започват с тая буквичка С. Свиня, например. Да. Салати. Аз бях забравил, че ти си голяма майсторка на салатите, мила. Даже ме е страх, че ако ме хванеш да правя салата с чужда жена, може и да ме убиеш. Място на дясното ти рамо, то е мое. Започва се. Да го изтанцуваме, Абсолютно. Така. За мен с друга никоя. Браво. Никоя. С друга никоя. Браво! За това вече. Голямо браво. С теб обаче ще правим едно нещо, което мъжът и жената правят единствено на морския. Боже! Не помня от кога не съм го правила. Кое не, мила? Кое не помниш от кога? Имам предвид на самия морски бряг, разбира се. Сериозно? И как така? Никога не си правила слънчеви бани на морския бряг, Така ли? Чакай малко, аз мисля, че ти говореше за нещо друго. И за какво друго мислиш, че съм говорил? Кажи ли? Няма да ти кажа. Ами за секс, естествено. За какво друго? За секс ли, Аз мога да правя секс с 100 жени. Сериозно? Да, обаче образно казано, Красимир. Знаеш ли, защото нито с една от тях аз няма да се почувствам така интимно, както с тая, дето аз мога да си седа, си нарежа пастърмата, да си сипеме ръките, да си говориме за театър, за музика, за изкуство. Невярно ли е, че само за изкуство си говорите? И за пари. За пари. Най-вече за пари. Съжалявам. И двете теми са изключително сериозни. Винаги парите и изкуство са вървяли ръка за ръка. Това в просветените общества. В нашия случай обаче те са в сериозен конфликт. Сочи, ама ние сме си говорили, нали? Нали знаеш, аз може да съм гений, обаче не съм и поеджия. За мен финансовата страна няма никакво значение. За мен има значение каква следа ще оставя
в душата ми това нещо. В този смисъл аз не излагам платна. Аз излагам себе си, разголвам се. Не ти вярваме, Александре. Защо е красив? Защото в днешно време дори и аматьорите не работят само за едното удоволствие. Този разговор ми е за това. неприятен, стига. Стига да говорим за нещо друго. Извинявам се. Във Видин всеки ден 7 сантима спада. Отвън къщата изглеждаше много внушителна. А всъщност не е толкова голяма. Значи, тези витрини и разчупеният покрив създават проблем. Важното е да е функционална. Осветлението е много добро за ателие. Много скъпо ателие. Аз се съмнявам някой художник да може да си го позволи. Още ли рисуваш кухнята? Да, на друго място не мога. Ако един ден имам такова ателие, сигурно ще престана да рисувам. Хубава къща. А пък аз си мислех, че финансовите възможности на магистратите са скромни. Стига де! Нормално ли е според тебе бандитите да живеят в замъци, а тези, които трябва да ги арестуват, да ги затварят, да живеят в панелни апартаменти? Нормално ли е бандитите да живеят в замъци и да не си стоят в затвора? Аре сега да искаш да ми кажеш, че всички хора, които имаме пари, сме бандити, не е така, моля. Аз не познавам честен милионер, съжалявам. Ти да не си комунистка. Първия милион. Ето, Искам да ти кажа, че... Аз да ви кажа какво е. Нямаше да Виктория, моля. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Търся господин Бояджиев. Цял ден се опитвам да се свържа с него, знаете. Непрекъснато е в движение. Ох, даже се говори, че е някъде тук, ама не знам, може да се окаже само слух. Ние също не сме го виждали. Всъщност той ще се появи всеки момент. Желаете ли нещо за пиене? Уиски, благодаря. С най-голямо удоволствие. Заповядайте. Ще му отнема само 5 минути. Искате ли да опитате от прасето? Изумително е. Краси, налей ми чаша бяло вино, миличък. Бъди кавалери с мен. А прасе не щеш ли? Как прасе? Кога съм яла прасе? Защо говориш глупости? Предпочитам някакъв плод. Един момент. Извинявайте, търсят ме по телефон. Ох, тластините така ме обращават. Гергана рекламира продукт за отслабване. Може би сте я виждали по телевизията. Съжалявам. Много рядко гледам телевизия. Извинете, и ние също не ви се представих Александър, 55-ти набор, а вие? Виктория. Победа! Отиваме, изглежда се борбена. Да, държахте се борбено с... Как се казваше? Стоян. Имаше нещо фамилиарно в поведението ви или се лъжа? Стоян ми е баща. Чакате. Виктория, така се радвам, че те виждам. За съжаление, няма време да ти се обадя. Ние тук правим партии за новата къща. Сега не чакаме ли още някого? Всички са вече тук. Ами като са тук, загаси тази лампа на терасата, вижда се от километри. Слушай. Ела, моята умица. Как си? Страхувам се, че ще ти разваля настроението. Гостите ми не ги определя баща ти, колкото ти да го уважавам. Не. Не съм тук, за да ти честитя новата къща. Няма никакво значение, щом си дошла. След при гостите пили нещо, аз имам още малко работа и ще дойда. Имам да ти съобщя нещо неприятно. Точно тая нощ много те моля да отложи неприятностите за утре. Искаш ли? Утре ще е късно. Пак някакви неприятности с кардинала. Апропо, как е той? Предполагам, че продължава да те обсипва с подаръци. Много умее да глези жените. Все така ли е любвеобилен? Знаеш, аз четох някъде, че се канал да покаже колекцията си. Напомни му все пак, че аз съм един от хората, които легализираха бизнеса. Надявам се... Така се надявам най-после да видя този негов прословут медальон. Той е мъртъв.
Кой пак е мъртъв? Моят съпруг е мъртъв. Ау. Инфаркт? Не. Застрелях го. А как се шегува? В банята, във ваната. Във ваната? Виктория, защо точно във ваната? Искаше да пия шампанско и да правя секс във ваната. Странна работа. Винаги съм мислил, че жените много обичат да пият шампанско във ваната. Извинявай, тази история звучи нелепо, да не кажа смешно. Ти наистина ли застреля любимия си съпруг? Да, застрелях го. Застреля го. Преди около час. Много интересно. Ако всичко това, което говориш, е истина и не си полудяла, предполагам, че не е заради горещата вана. Ти защо го застреля? Днес преди обяд попаднах на една касета. Касет? Видеокасет? Знаел си, че кардинала е виновен за смъртта на мама. Виктория, майка ти загина в автомобилна катастрофа, причинена от баща ти. Защото е заспал на волана. В кръвта му имаше над 3 промила алкохол. Трябвало да има и още нещо. Баща ти беше пиян като задник. В кръвта на баща ми е имало и приспивателно. Кардинала го е сипал във виното. Ти си сменил кръвните проби. Баща ти беше пиян като задник. Ти си сменил кръвните проби. Ти как смееш да ми говориш така? Как смееш да ми говориш така? Стоян ми е като брат, ти си ми като дъщеря. Ако кардинал е извършил някакво престъпление, защо е трябвало аз да го спасявам? Ти много добре знаеш моето отношение към него. Ако аз го обичах, щях ли да бъда против вашия брат, Виктория? Защитаваш баща ми. Присъдата му е лека за толкова тежко престъпление. Той ти е благодарен за цял живот. От друга страна, прикриваш истинския виновник за смъртта на мама. Той пък ти е задължен за цял живот. Твърденията ти, моето момиче, са абсолютно безмислени и ще ти обясня защо. Първо, защото вещественото доказателство, кръвната проба, отдавна не е унищожено. Второ, защото единственият свидетел, който би могъл да потвърди или отрече майка ти, отдавна е мъртва. И трето, защото заснемането без разрешение е забранено от закона, нещо повече, то е наказуемо. И аз сега кажи, ти наистина ли застреля своя любим съпруг? Да. От упор. С какво го застреля? С личния му пистолет. С личния му пистолет. Чудесно. Къде е пистолета? Тук. Тук в теб. Чудесно. И какво смяташ да правиш сега? Ще докажа, че баща ми е заспал под въздействието на приспивателно. Осъзнаваш ли какви биха могли да бъдат последствията? Знаеш ли, че е документирано, че след катастрофата баща ми получава силен алергичен пристъп? Решава, че е на нервна почва и не се изследва. Преди година му стана същото. Този път отида на лекар. Оказва се, че причина са няколко хапчета луминал в комбинация с малко алкохол. Баща ми не повярва. Той никога не е ползвал приспивателни. Истината обаче е, че аз му бях сипала в бирата 2 таблетки. Имах среща с кардинала, баща ми ме беше заключил. Ще разкажа този факт. И ще предам касетата на вестника, в който днес има статия за теб. Искаш ли да спреш да говориш? Я пусни касетата да видя какво толкова те притесни, че застреля своя любим съпруг. Законът мина. Не съм се съмнявал. Не бързай да излагаш. Изчакай. Поел съм ангажимент. Пък и да ти призная, нямам търпение. Цял живот чакам този момент. Страхувам се, че ще имаш неприятности. Едва ли. По-скоро ще получа орден. Трябва да знаеш, че
Едни много силни хора са хвърлили око на колекцията ти. Бояджиев, щом успях да я опазя до сега, не виждам кой от тук натам ще ми я вземе. Аз? Ти си получи хонорара. Но не съм си взел дивидента. За 20 години ти удвои и утрои богатството си. Според теб аз имам ли заслуга? И алчността ти, господин магистрат, е забележителна. С антиките, които получи, можеш да си купиш атомна подводница. Какво искаш още? Предай на твоите хора, ако изобщо има такива, че не харесвам посредника. И слушай ме сега спокойно. Има такива хора. Глупаво е да ги подценяваш. Започни да преговаряш. Те не знаят какво точно притежаваш, само са чували. Затова те съветвам да ми влагаш. Интересуват се най-вече от медальона. На тях ще дадем копие. Ще ти осигуря най-големия фалшификатор. Довери ми се, ще те спаси и този път. На тях копието, а оригиналът на кого? Ако искаш да спасиш колекцията си. Няма да го получиш. С годините ставаш все по-нагъл. Преди 20 години не би помислил да ми искаш медальона. Разговорът приключи. Не! Не е приключил, едва сега започва и само от теб зависи колко ще продължи, ще загубиш всичко, в това число и Виктория, ще те тикнат в панделата. Ах, Виктория, Виктория. Значи стария мошеник е решил да ме изнудва. Къде намери тая касета? Сейфа. Сейфа. Исках да видя прословутия медальон. Ти видя ли медальона? Една метална плоча, дори не е златна. Дори не е златна. Тая метална плоча е лежала на гърдите на един от най-великите мъже на земята. Няма начин. Ще инсценирам самоубийство. Забравяш касетата. Касетата, да. Забравям касетата, забравяш и ти. И мама ли да забравя? Ще се обърне в гроба, ако разбере, че съм премълчала истината. Майка ти не беше безразлична към кардинала. Тя убийството му ще ти прости, но това, че се отказваш от богатството му, затова наистина ще се обърне в гроба. Значи, за мен остава касетата, за тебе всичко останало. Мама го е обичала истински. Майка ти обичаш истински и Стоян. Ти щеше ли да се омъжиш за кардинала, ако той не те посрещаше и изпращаше с последен модел Мерцедес? Щеше ли да се омъжиш за него, ако той не те водеше в най-скъпите клубове? Щеше ли да се омъжиш за него, ако той не ти беше купил сватбената рокля от Лондон? Защо не се омъжиш за едно момче? Щяхте да живеете в панелния апартамент на родителите му, щяхте да карате 20 годишния Варбург на баща му, щяхте да говорите само за пари и след една година нямаше да можете да се гледате. А веднъж вече си направила глупост. Грешка. Не прави второ, ще те спаси. Време да тръгвам. Мислех, че е по-различен от останалите мъже. Беше... Виктория, мисля, че ни чака доста работа. Ако унищожа касетата, ставам ваш съучастник. Да, ако решиш да ме компрометираш, ще загазиш. Много лошо ще загазиш. Бедна ти фантазията колко ще загазиш. Не ме интересува. Не те интересува. Ти мислиш, че за убийство на кардинала ще ти дадат някаква по-лека присъда. Лъжеш се! Не ме интересува. Лъжеш се! Не ме интересува. Ще разлаеш само жълтата преса. Едни ще те възхваляват, други ще те разпъват на кръст, ще станеш звезда. От ден до пладне у нас звездите се раждат всеки ден и загасват всеки ден. Не ме интересува. Не те интересува. Виж сега, за убийство на кардинала може да получиш някаква условна присъда, но ако се опиташ да злепоставиш мене,
колегите ми ще бъдат безмилостни, защото ти, убийцата, се опитваш да очерниш човека, който представлява една от трите власти на държавата. Не е по силите ти, моето момиче, наистина не е по силите ти. Ти представяш ли си какъв живот те очаква? Богата, красива, млада. Не ме интересува. Не те интересува. Майка ти също беше много безразсъден човек. Беше отлична студентка, се омъжи за Стоян. Стоян! Замира с него за Странджа Сакар да строи някаква младежка република. 2 години живя в фургон. Изпростя. Подивя. След това реши да продължи образованието си, обаче Стоян започна да и прави скандали. Отиде в някакъв археологически обект и там срещна кардинала. Защо ти разказвам всичко това? Защото и ти като майка си оставяш чувствата да наделеят на разума. Забрави всичко. Забрави всичко, замини някъде. Майка ти, ако можеше... Ако беше жива сега, майка ти щеше да те посъветва същото. Тя нямаше да се радва, че ти гниеш в затвора. Повярвай ми, тя нямаше да се радва. В какво му упрекваш? В това, че съм спестил на кардинала затвора. Баща ти също заслужаваше наказание. Той не беше виновен за смъртта на майка ти, но беше виновен за проваления живот. Още първата година заселниците изпугаха парите, които държавата им беше отпуснала, фейкаха някъде. Стоян и дума не даваше да се каже за връщане. Майка ти страдаше. Той досега отказва да признае вината си. А когато разбра, че майката му изневерява с кардинала, направо подивя. Защо не вкарах кардинала в затвора? Защото ако беше влязъл в затвора, богатството му щеше да се разпиле. Сега цялото е твое. Твое, моето момиче. Скъпа, изглеждаш великолепно. Виктория, мила, Кирил страшно съжаляваше, че не е успял да те покани. За съжаление, тя не може да остане. Така ли? Аз пък няма да я пусна. От кога не си идвала в къщи? Само не се оправдавай със Стоян, той те боготвори. Просто е голям инат. Опитай се да го разбереш. Мъжът не се чувства добре. Така ли? Да. Какво му е? Депресия. Кардинала в депресия. Абсурд. Защо се чудваш? Мъжете на тая възраст доста често изпадат в депресия, особено ако имат по-млади съпруги. Страшно съжалявам. Защо не се обадиш? Може да му е минало. Обадихме се, той не вдига телефона. Мила, и на тебе не ти е лесно. Кардинала в депресия, баща ти обиден. Не им обръщай внимание. Мъжете, мила, са егоисти. Мила, престани да й даваш съвети, живота ще я научи. Сега, колкото и да съжаляваме, тя трябва да се прибере при любимия си съпруг. Обади ми се да ми кажеш как е. Ще ти се обадим да ти кажем как е. Успяла ли е да се запознае с гостите ни? И това е успяла да направи Роза. Ще бъдат разочаровани. Особено мъжете. Не занимавайте с тези камиони, казвам. Не занимавай повече с тези Разбрахме се. Абе, на планьовката ще се разберем. Не ме интересува, няма да пускаш нищо. Не мисля повече, няма.
Точно така. Уж беше само за 5 минути. Сигурно се оплаква сега от баща си там, не знам. Държа се прекалено грубо. В погледа на този Стоян имаше нещо много неприятно. Вие нали знаете, че Стоян е лежал в затвора? Сериозно? Уха! Сигурно е много вълнуващо да спиш под един покрив с бандюга. Намираш го привлекателен ли, мила? Ми толкова е мрачен. Май някой идва. Това е повършен човек. Някоя котка е прескочила зида. Поне Роза да се беше появила от някъде. Знаете ли, да. Бях чел някъде, че това момиче, е женено за един много известен и богат маняр. Бил 40 години по-възрастен от тея. Един ден ще съжалява. Той маняр няма да живее с орлите. Обаче има интересно излъчване това момиче. Богат вътрешен живот. Затова ли Кирчо се затвори с нея и ни забрави? Така е, ама. Ако до 5 минути не се появят, аз лично се тръгвам. Напили се? Ако това се беше случило в нашия дом, според тебе, те как щеха да реагират, мила? А? Красимире, ти не можеш да сравняваш техните ангажименти с нашите ангажименти. С твоите специално, наистина не мога, бе, Сашко. Ама моите не са по-малко от техните. Аз, господин художник, съм капиталист и печеля пари. Ама за себе си и за държавата. А тези двамата само лапат. Ако работеха колкото аз работя, тази държава нямаше да има и грам престъпност. Красимире, пиян си. Обиден съм, не съм пиян! Вие не сте ли? Ние сме достатъчно близки и с Кирчо, и с Роза. Близки ли? Ама каква близост може да има между един беден цапач и един велик магистрат, бе, Александре? Ами че те даже картинките не ти купуват. Моля те. Аз дори и не продавам. Не продаваш? Не продавам. Чакай да видим. Дам ти 10 000 лева за тези кълбенца. Айде, минаха 5 минути, тръгвай си. 5000 сега, останалите след малко. Съжалявам, картината не се продава. А ти ще нарисуваш на Бояджиев друга, бе, Александре. На него ме презоная работа дали формите ти са обли или ръбески. Аз ти давам 5000 лева за тези кълбенца. Бях сигурна, че ще се напия. По-добре да не бях идвала. Какво искаш ти, бе? Какво искаш? Да развалиш на хората празник? Какъв празник, ма? Тия с празника ти няма. Ти какво искаш сега да правя? Да стоя тук мирно и да ги чакам. Това ли? Няма, миличък, аз сега отивам и ще ги намеря и ще ги доведа. Само спокойно. Боже Господи, не мога да го понасям. Ако ти дам БМВ-то си, с турбодизел инжекцион последен модел БМВ за тези кълбенца. Соня, я ми дай нещо за писане. Дай. Ето ли това? Ти какво искаш, бе? Да го унижиш, това ли искаш? Не е богат като тебе, това не ти дава право да се държиш с него по този начин. Александре, той се гаври. Соня, дали ти умръзна нашата таратайка? Александре, моля те, покажи, че имаш малко достоинство. Достатъчно години го имах това достоинство. Сега ще имам БМВ, турбодизел. Така, ето, това е договор за размяна. Моля ти се да го подпишеш там надолу. Така, значи аз ти давам моето БМВ, а ти ми даваш ето тези кълбета. Добре. Днеска сме 22
Добре. Заповядай. Добре. Чакай, чак да забравяме, Александре. Ключовете. Да, на 3. На 3. 1, 2, 3. И сега, значи ако съм те разбрал правилно, ти като рисуваш, влагаш душата си в твоите така картини. Така Точно така. Значи, излагаш ги, обаче всъщност като ги излагаш, не излагаш тях, а излагаш самия себе си, така ли са? Точно така. Значи сега, ако аз реша да унижа една твоя картина, това значи все едно, че съм се изгаврил с тебе самия, така ли? Да. Гледай сега, какво ще направя аз. Пред тебе, пред достойната Соня. Аз ще се изпикая върху картината ти. Ти можеш да направиш същото и с бившето ми БМВ. Ако случайно нещо те притеснява, мога да ти върна картината, само че ти трябва да ми върнеш БМВ турбодизел инжекцион. Ще се напикая. Върни му ключовете. Върни му веднага ключовете. Веднага скъсай договора. Александре, ако позволиш подобна гавра, ти повече няма да можеш да рисуваш. Ох, как ми е омръзнало всичко, Соня. Александре, картините са твоя живот. Картините са моето проклятие. Хей, Краси, ще ти донеса всичките си картини да си пикаеш върху тях колкото искаш и колкото можеш. Да, аз отивам да се разхождам с новото си БМВ. Ако се появят боядживи, обадете ми се. Абе, какво става тук, бе? Кой е отвързал това куче? Направо ще ме разкъса. На терасата горе има труп! Шегуваш се! На терасата горе има труп! Ма да не е препадна. Лежи в лотва кръв! Видя ли кой? Паднал е по очи! Иди да видиш! Иди да видиш! Тая картина боядживи. Къде сте я боядживи, бе, да го вземе? Къде са боядживи? Сами сме! Какво става тук, бе? Вместо стопаните намираме мъртвец. Чакай сега. Първо, застелен ли е или е само заклан? Идиот, как да разбера в тъмното? Ние се явяваме свидетели. Никакви свидетели не сме. Нито сме видели, нито сме чули. Ама давате ли си сметка само колко е скандално? Значи, труп в къщата на висш магистрат. Стига, ако извикаме полицията в отсъствието на Кирил, знаеш ли какви проблеми можем да му създадем? Ай си чупи! Хайде! Кучето! Ще стоим тук, докато бояджиеви се появят. Ама защо не сме информирали веднага? Защото не сме видели и не сме чули. Бяхме в хола и ще бъде много по-подозрително, ако сега, например, кажем, че сме офейкали. Точно така. В 23:35 на терасата има труп. Кой го убил? Защо? Какво е търсил на терасата? А вие давате ли си сметка, че сме сами в къща с мъртвец? Ако всички са избити, тук. Стига да е. Глупости! Ти провери ли навсякъде? Естествено. Ама не е странно, че стопаните са ни оставили в къща с мъртвец. Айде да се чупиме. Айде. Кучето! Не става. Кой го е отвързал?
това куче? А? Кой го е отвързал? Какво е правило това кучето? Лаеше ме, всички чухме, че лае. Добре, де, нали беше вързан? Да, ама някой го е отвързал. Ами ако избият и нас? Какво? За да няма свидетели? Ще бъде глупаво при положение, че наистина нито сме видели, нито сме чули. Само си представете. Убиват ги, изхвърлят ги някъде там в гората, обаче килърът ни е забелязал. Връща се. Да. Стоян преди да умре е успял да отвърже кучето, да убие килъра, глупости на търкалета. Трябва да отидем в полицията. И кой ще им кажеш? Ще сме открили мъртвец. И веднага ще влезеш в кръга на заподозрени. Що ще ме подозират? Мене за какво могат да ме подозират? Аз какво съм направила, че ще ме подозират? Полицията ги има всякакви. Моля ти се. Достатъчно е да започнат да те разхождат по разни следствия. Така, достатъчно е да им влезеш в компютрите. Ай, на вашите тези боядживи са живи. Къде са, бе? Къде са, като са живи? А? Що ни залязаха тук? Стоим като в капан. 23-38 в капан сме. Гушни ме! Соня. Трябва нещо... Трябва да се освободим от този труп. Ти Да, отиваш, така. разфасоваш трупа и го даваш на кучето. Ти чуеш ли се какво говориш? Как въобще може да ти мине през главата да ходя да разфасовам трупа? Соня, ти никога не си се държала по този начин. Може би аз също съм се преструвала. Соня, айде стига. Вече всички сме изнервени достатъчно. Стига толкова, моля. Какво каза, бе? Че ти е писнало да се правиш на художник, нали така? Аз ти казвам, че ми писна да се правя на майка Тереза. Писна ми. Знаеш ли какво ми е идвало понякога? Да те удуша. Това ми е идвало, да те удуша. Ти полудяли! Знаеш ли какво ми приличаш ти? На гасеница ми приличаш. О, колко лесно те извадиха от пашкула ти. За какви гасеници и пашкули говориш? Мъжът ти замени вашата кола, за тая цапаница, за да се изпикае върху нея пред автора и пред мен. Какво да направи? Да се изпикае върху нея, да се изпикае, да унижи Александър. Точно така, стига вече! Достатъчно! Навън има труп, кучето е отвързано, а вие тук се карате за някаква кола. Красимире, истина ли е? Много добре знаеш как мразят да ми се превземат. Седнал да ми приказва, че не го интересували парите. Твоите пиянски истории са ми дошли до... Не я давам. Взимай си картината, не заслужава даже се изпикае върху нея. Нищо няма да взимам. Не. Имаме си договор. Да. Дай договора. Няма. Дай договора! Само да си посмял да й дадеш договора. Я ми дай ключовете. Какво? Дай ми ключовете. Какво? Дай ми ключовете. Дал си им ключовете! Дал си! О, Боже! Дал им ключ! Виж какво, ти само посмей да се качиш, аз ще ти изпратя едни, ще ти шупят ръчичките, ще ти изчупят... Ако искаш да четеш за далаверите на съпруга си в нашия вестник, хайде изпрати ги, де. Хайде изпрати ги. Ти знаеш ли кога ще излезе нещо за мен във вашия вестник? Що да не излезе, а? Що да не излезе? Що ми излезе за Бояджиев? Що да не излезе за теб, бе? Знаеш ли колко си удобен, а? Комсомолски кадър, ново богаташ, приятел на виш магистрат. Охо, как ще те отстрелям като пъдък в овес? Ще те отстрелям, освен ако не си платиш. Соня,
Ти се опитваш да го рекетираш? Точно така. Ти му забинаш гърба. На кого, ма? На Бояджиев. На Бояджиев аз никога. Ти си писала, ти си кучко. Ако ти познаваше стила ми, драга, щеше да разбереш, че не съм аз, ама ти не четеш. Сега ще го Не прочета. четеш, Ще го не прочета. Соня, ти четеш. не можеш да паднеш толкова ниско. Мога. Не можеш да паднеш. Мога. Ти не бива да падаш толкова ниско. Ключовете! Писна ми да правя журналистика, писна ми! Думи, понятия! Всичко е ужасно фалшиво! Преди 10 години презирах новобогатажите, а сега ги мразя, а презирам себе си! Я ли вижте, бе? Живеем като в някакъв идиотски филм. Отпред пред екрана всичко става нормално, обаче. Ако погледнеш зад екрана, всичко е с главата надолу. Всичко е с главата надолу. Всичко. Айде, казвайте какво ще правим с трупа. Аз предлагам да го изхвърлим някъде. Как? Не знам, просто да го изнесем някъде около колосото, така да го разположим някъде между клоните. А кучето? Не става. Ще го приспим. Как? Роза нали страда от безсъние? Ми трябва да има някакви приспивателни. Няма да проверим банята. Ти представяш ли си да намерим и там труп? Боже Господи, всичко си представям. Краска, те фактически и Бояджиеви могат да бъдат заподозряни. Стоян също. Да, и Стоян. Ние, нали, Краска, сега фактически го фърляме някъде то на около връстното и изчезваме. Никъде няма да ходим. Дано Бояджиеви се появят по-скоро, защото иначе здравата ще загази. Краска, Красвендър, нашите дали са намерили приспивателното? Какво приспивателно? Нали, твоята и моята отидоха за приспивателното на Роза. Коя е Роза? Абе, нашите дали са намерили приспивателното? Щом нашите са тръгнали, значи ще го намерят. Това трябва да ти спи кон, камо ли куче? И аз ще си взема едно. Ами направо де ще си взема. Гати. Така, трябва да ги стриеме все пак на прах. Знаеш какво? Дай, ще ги сложим в главата на прасето. Ето. Готово. Айде така. Кой ще му сервира? Сашко, Да. вие вече се познавате. Не. По-добре някой непознат. Някой по-смел, а? Не, да не се познат. Дайте, аз ще занеса. Краска, внимавай. Отдалече. Чули, Краска, отдалече. Фърляш и бегаш. Хайде, Краска. Изплюскай за секунда. Сега трябва да натоварим трупа на една кола и да го закараме на околовръстното. Хем е близо, хем по-бързо ще го намерят. Сега нашата кола бие на очи. Чакай малко. Ти искаше да кажеш, вашата кола бие на очи. Да. Абе, БМВ-то ще е ваше само през трупа ми, бе. О, моля ти се, то е.
Съжалявам, може да изнесете трупа с таратайката. Бе, надула си, бе. Много било лесно. И аз сега предлагам. Вие двамата с Александър да изнесете трупа, ние с Красимир ще заличим следите. Не пари лампата. Спусни завесите. Спуснати са. Да не прозират. Не, плюшени са. Къде е? В банята. И какво правеше? Лежеше във ваната. Лежеше във ваната и искаше да правите секс. Беше избрал лош момент. Не. За това, че си убила мъжа ти, мога да ти простя, но за това, че си отказала секс във ваната, за това наистина заслужаваш наказание. Трябва да съм адски извратен, за да се чукам с убиеца на майка ми. Ще се предам, ще направя пълни самопризнания. На кого смяташ да звъниш? Първо на полицията, после на вестника. Никъде няма да звъниш. Ръцете на тила! Ами, ако ме убиеш, ще получиш доживотна присъда. Но ще докажа, че си корумпиран. За мъртвия магистрат или добро, или нищо. Ще се опитам. Кардинала редовно ме водеше на стрелбище. Стреля! Мамка ми! Кириле! Убили го! Не, мисля, че го оцелих в рамото. Кириле! Аз съм Роза, няма да умреш! Ще извикам линейката, не си пин веднага! Аз съм Роза, няма да умреш, няма! Аз съм Роза! Виждам, ма! Виждам, че си Роза! Няма го. Кой го няма? Остави го да лежи във ваната. Ами ако и него си стреляла с топ патрон, естествено, че няма да го има. Не ме докосвай! Виктория, защо се опита да убиеш Кирил? Не съм искала да го убивам. Роза, да вървим. Не ми отговори на въпроса. Роза, моля те да вървим. Не ми отговори на въпроса. Кардинал е виновен за смъртта на мама. Мъжът ти е знал и го е изнудвал. Това ли било? Заради случка от преди 20 години си готова да засипеш нашия живот. Този на баща ти и своя. Какво ще постигнеш? Някаква справедливост. Ще докажеш, че виновният получава възмездие. Ще влезеш в затвора с високо вдигната глава. Да, има голяма вероятност да намерим труп вкъщи. Тогава от съдник ще се превърнеш в подбудител. Роза, моля те да вървим. Роза! Стани веднага! Няма го! Къде е сейфа? Сейфа къде е? Ами сега? Ако кардиналът те потърси вкъщи, Стоян ще го убие. По-скоро кардинал ще убие него. Точно така. И кой ще носи моралната отговорност? Ей, трябва да вървим. Бягай, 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 бягай! Бягай! Скъпа, защо ме проследи? Защото не повярвах, че кардинала е в депресия. Аз щях сам да се оправя. Щеше ли да изпразниш сейфа? Съкровище, аз съм магистрат. Аз не съм късоразбивач. Да тръгваме. Къде е трупа? Къде е трупа? Не, ама ако аз бях казал, че съм видял труп, тя щеше да ме изкара пиян. Да. Щеше да го изкараш, нали, Гери? Ма вие искате да ме изкарате, че аз халюцинирам ли? Случва се при дълго гладуване. Спънах се в него. Лежеше по очи. По-добре да имаше труп. Сега ситуацията става още по-заплетена. Айде си ходим. Поне да не бяхте го събуждали това куче. Кофти работа. Добре, че не извикахме полицията. Последно.
Имаше ли труп? Нямаше труп. Кой може да докаже, че е имало труп? Още по-малко пък, че съм го видяла. Нямаше труп. Няма труп, няма. Дай. Нали ще ни върнеш колата? След 3-4 години тя ще е старо желязо, а пък картината ти ще се струва милиарди. Я не се прави на лисица. Картината му нищо не струва. Аз може да не съм гений, обаче аз ще продължавам да рисувам. Точно така. Ще рисувам и ще си въобразявам, че това, което правя, наистина е хубаво. Докато ти, Сонче, ще ставаш все по-изморена, по-злобна. А вие, Гери, нали претендирате, че сте капиталисти? Да. В такъв случай ви е ясно, че всяко нещо си има цена. Краси ми предложи да се погаври с мене, предложи ми една цена, аз се приех. Сега аз мога да му върна БМВ-то. А ти можеш ли да ми върнеш достоинството? Карали си БМВ-то със здраве и не обръщай внимание на жена ми. Ти си идиот, Красимир. И с БМВ, и без БМВ той ще си остане един жалък цапач. Ти какво искаш от него? Искам да започне да цени труда си, за да го ценят другите. Аз купувам точно това, което виждам и пукната стотинка не давам за неговите чувства. Дали душата ми улекува или се разкъсва от мъка, когато продаде някоя си своя картина, мен това въобще не ме интересува. А може да има някои, които ги интересува. Тези някои много малко купуват, бе, Александре. Ама много се превземат. Искам да разбера как ще обясниш утре новата си придобивка. Дали ще кажеш, че на толкова си оценил достоинството, или ще се похвали, ще си продал там онази цапаница. Александре, не те знам дали си даровит или бездарен. Ама знам, че си смачкан. Смачкан си, бе, човек. Само рекламирай се. Експонирай се. Кажи,
че половината от картините, които утре ще излагаш там на онази изложба, вече са ти изкупени. Похвали се, че някакъв висш магистрат е твой невероятен почитател. Прави се да преуспял мъж, ходи по коктейли, прави скандали, това поне се котира. Кажи, че си приятел с мутри и с банкери, защото те единствени купуват картини в тази държава. Това е истината, Александре. Влез в някоя партия или рисувай по голи женски тела, по пъповете и каквото щеш прави. Само бъди скандален. И ако след всичкото това нещо Соня, твоята велика Соня, каже, че си смачкан отново, тогава вземи и се разведи с нея. С други думи, бъди скандален, за да те купуват. Това е единственото, което можеш да направиш в тази държава. Не искам! И не мога. В такъв случай трябва да ми върнеш БМВ-то. То е за такива като мене. Не е за тебе. Аз обаче имам нужда от твоето БМВ. Освен това, намирам някои от съветите ти за доста добри. Особено тези за развода. Може би всички ние тук трябва да се разведем. Ай не му влизай в тона. Соня, забранявам ти да говориш за развод. Бяхте ли, бе, хора? Соня, забранявам ти да говориш, защото иначе ще превъртя. Моля ти се, няма да превъртиш. Ще превъртя. Няма да превъртиш. Ще превъртя. Айде, превъртай! Айде, не било правила тя любов на морския бряг. Казах, че не помня от кога, а не изобщо. А Русия спасител, помниш ли го, а? Русия спасител, целият къпик. На сутринта се смях, радвах се, че ти си прекарала една великолепна нощ. Да, тогава може би нарисувах най-хубавата си картина, изпитание 96. Ти си моето изпитание. Ти не разбрали, бе? Не разбрали, че няма никакъв спасител? Не разбрали, бе? Не ме интересува дали се чукала с него или не се чукала. Няма да ти позволя. Аз отдавна бях вече приел, че твой личен живот е неприкосновена зона, обаче няма да ти позволя да ме лишиш от своята съпричастност. Ако ми говориш за развод, ще се обеся, нали? Айде, обеси се, бе! Ей, сега ще се обеся тук! И ще видиш като... Обеси се, бе! Обеси се, бе! Айде да видим как ще се обесиш, бе! За да се чувствам гузна, нали? За да се чувствам гузна! Аз ще се обеся преди тебе! Ще се обеся преди тебе! Аз така не издържам повече! Води ме в някоя квартална кръчма! И поръчвай! И за мен ли се сбира? Всичко живо да рисува от прегръдките ни бясно да Журналистиката е в опадък! Браво! Пусни ме, бе! Пусни ме! Викам на масата! Айде да си ходим, браво! Айде да си ходим! Искам наоколо пръсна! Къде? 12,80! Аха, и да ме оставите мене сам тука. Тая няма да я бъде. Аз отивам да събудя кучето. Ще оставиш Ако го кучето на мен. направиш, жестоко ще съжаляваш! Дай шишета! Събуди го, Ако пусна шишетата, ще падна. Дай шишета! дай шишетата!
става, бе? Забавлявате ли се? Айде, продължавайте. Аз ако ви преча да изляза. Не, стойте си. Те искаха да ме убият. Няма такова нещо, само се скарахме за тия две шишета. Александре, вино има достатъчно. Проблема е, че се напи и не знае какво върши. Сашо, всеки ще ти каже, че пиянството не се лекува с бой. Той искаше да иде при кучето. Ти трябваше да ви предупредя, бе. Опасно е. Май ви е харесало, щом сте изяли и главата. Главата изяде кучето. Да. Тогава може да му дадеш чаша студено вино. Кучето изяде главата. Кучето спи. Спи? Ние го приспахме. Ами ако не се събуди? С хапчетата на Роза. И що го приспахте? Много лаеше. Направо щеше да ме разкъса. Ако си се е опитал да излезеш навън, е щяло. Що бе, забранено ли е да се излиза навън? Не е забранено. Опасно е. И ние го разбрахме, ама твърде късно. Трябваше да се тръгне. По-рано. Щяхте да обидите домакините, знаете колко много държат на вас. И ние много държим на тях и предполагам, че всеки момент ще се появят. Това ме притеснява, я. Като го видят опоен домашния любимец. Ами събудете го! Куче! Вие успяхте ли да разгледате нощ на София, а? От терасата се открива чудесна гледка. Ние почти не сме излизали. Само Гери дето... Аз излизах. Но беше толкова тъмно. Така се оплаших и се прибрах веднага. Да, в тъмното на човек може да му се привиди какво ли не. В затвора един осъден ми разказа как го обвинили в убийство. Една вечер се прибирал и за по-напряко решил да мине по железопътния мост над реката, дето пресичала селището. Изведнъж на другия край на моста видял една млада дама. В този миг обаче луната се скрила зад облак. Когато се показала, жената вече е нямала. Още същата вечер разказал тая история на един свой приятел. Не минало много време и го арестували. Обвинили го в убийство на младата дама, чийто труп бил намерен в реката, под моста. Прокурора решили веднъж, че си виновен. От 9 дерета ще ти докара вода, ама ще те вкара в затвора. Много съжалявам, но аз изобщо не успях да се полюбувам на нощ на София. И някоя нощ да дойдеш специално за това. Да, добре. Слава Богу, все още сте тук. Ужасно се срамувам, съжалявам. Добър вечер. Роза! Добър вечер. Браво, Краси, седни. Дано не сте скучали, докато ни нямаше. За компенсация ви вода това хубаво момиче. Следващият път ще ви поканя на гости в мое отсъствие. Беше много забавно. Познавате Виктория? Имахме удоволствието. Прекрасна млада дама, да. Ами вие сега какво, сами ли сте? Не, Кирил прибира колата в гаража. Аз щях да я пребера, той ще ожули. Не я ожулих. Да не сте решили да си ходите? Ами, помислихме, че сте много изморени
Сашко, с вас така си почивам. Радвам се, че те виждам. Радвам се. Ау. Здравей, Соня, радвам се, че те виждам. Хубава работа. 3 килограма за една седмица. 3 килограма и главата си изяла. Главата изяде кучето. А къде е кучето? Не го чувам. То спи. Как така спи? Не храни се и си легна. Марат! Спи! Що пищиш, ма? Кириле, кучето е умряло. Как така умряло, ма? Отровено е! Как така отровено? Няма такова нещо. Спи. Стояне, какво става тук? Дали му от приспивателните на Роза. А ти къде беше? Имах малко работа. Значи сте решили да си ходите. Ами почувствахме се малко обидени, бе, Бойчев. Помислихме, че нещо ви е възпрепятствало. Едва ли ви е до гости след днешната статия? Айде сега, глупости. Кервана си лае, пък кучетата, нали... Моля? Соня, ти ли каза на здраве? На здраве. Ами, кай да на здраве тогава. Сашко, би ли бил така добър да помогнеш за масата? Чудесно, браво. Помогна. И ти ли ще помогнеш? нека я Браво, кажем. браво. Какво пиеш? Ами, какво? Уиски? Няма да Разбира се, откажеш. че уиски. Чудесно. Ето. Заповядай, Соня, ти уиски няма да откажеш. Още малко. Роза, сипвам ти още малко. Сашко, уиски. Благодаря, господин Буджев. Крас, ти си имаш цяла бутилка. Ами на здраве! Много ми е приятно. Здраве, Роза. Никой ли не е идвал, докато ни нямаше? Що чакаме ли някого? Вече никого не чакам. Ние почти не сме излизали. Много хубава къща. Говорихме си, че хората с много пари обикновено строят грозни къщи. Потънали сме в заеми, един Господ знае как ще ги изплаща. Не само Господ. Гери, не му давай да шофира. Много е пил, бе. Ние нямаме кола. Така ли? Ами БМВ-то отвънка на кой е? Аз съм го подарил на Александър, замених го за неговите кълбета. Много хубави са кълбетата, обаче ти казали на новия собственик, че колата е ипотекирана. Какво? Затова ли уния го търсят през ден? Много ли дължиш? Достатъчно за моите възможности, айде стига. Докато си решиш проблемите, ще живееш на хотел. Мошенник. Очаквам да прочета някоя сутрин, че са те взривили. Кой ще ми повярва, че съм заменил чисто ново БМВ за тая цапаница? А? Ама лакомията, Александре? Събуди се! Кучето лае! Марат, събуди се! Събуди се, ела! Къде си? Къде си тук? Къде си меченцето ми? Къде си Милича? По какво лаеш? Роза! О, Боже! Роза! Внимателно! Дай да пине нещо. Роза? В гаража има труп. Видя го най-после. Марат го намери. Трупът е на кардинала. В новата ми къща няма да го преживея. Пини. Кой е кардинала? Мъжът ми. И маняра. Сигурна ли си, че е той? Да! О, ние отдавна трябваше да сме си в къщи, ама как се отплеснахме, то... Стояне! Защо ми се струва на мен, че трябва да повикаме полиция? Не, аз смятам, че домакините трябва да решат. Ние сме само гости. Какво да останем или да се тръгнем, Бояджиев? Неща полиция. Да, разбира се, само искам нещо да попитам. Сигурно си единствена наследница. Да, единствена наследница.
Не, аз не искам нищо. Аз няма да взема нищо. Вярвам ти, права си. Извинявайте, но разговорът стана прекалено личен, мисля си вървя. Айде, Соня. Сега обаче, защо аз си мисля, че ние също имаме отношение към прословутото богатство? Защото при определени условия можем и да не свидетелстваме. Аз предлагам да обсъдим тази оферта. Ти предлагаш рекет. Ами, крайно време беше да се сменим ролите, Бояджиев. Добре, с теб се разбираме така. Обаждам се на кредиторите ти и ги моля да забравят претенциите си. Става ли, Гери? Чудесно. Красимире, мислех, че сме приятели. Миличка, все пак и ние си плащаме за това приятелство. Скъпа, казвайте сега вие какво искате. Ами, господин Бояджиев, аз мисля да си вървя. Защо? Казвай какво искаш. Нещо свързано с картините, ако може. Ами аз съм твой почитател. 5000 в аванс. Добре, нямам ателие. Ау, това е много лошо. Нямаш ателие. Колко картини имаш? Доста са. Доста. Значи купувам картините, купуваш си ателие. Става ли? Да, а 5000... Стояне, дай му на този 5000. Добре. Аз ще тръгвам. Само, Краска, колата застрахована ли? Беше. Допреди половин час. Ясно. Добре. Соня, измислимо алиби за тая нощ, ти ги умееш тия неща. Все едно съм бил в кухнята и съм рисувал. Да. Нали, кучето е вързано? Вързано е. Добре. Роза, само да те помоля за една бутилка, че... Александър! Благодаря. Кучето е вързано, аз ще тръгвам. Господин Бояджиев, трябва по-често да се виждаме. Много благодаря. Александър! Довиждане. Знаете ли, на откриване на изложбата ще има... много благодаря. Махай се! Добре, тръгвам. Значи кучето е вързано, ама ще има наживо пияно. Сашо! Да! Броя до 3. Много благодаря, тръгвам. Кучето, нали? Добре. Махай се! Тръгвам. Тази картина не трябва да се излага на Махай пряка се веднага! слънчева светлина. Веднага се махай! Добре, тръгвам. Махай се веднага! Ето. Ей! Хем не го понасям, хем ми е жал за него. Вие всъщност къде бяхте? Това изобщо не те интересува. В дома на убития. Убиецът сред нас ли е? За съжаление. И защо го е убил? Защото е прекалено горд. Защото не иска и не може да забрави обидата. Каква обида? Соня, много питаш. Каква обида? Много питаш, Соня. Каква обида? Това познато ли ти е? Ядко, ще виж колко интересни неща. Питайте господин Бояджиев. Не, защо? Ти си по-убедителна. Продължавай. Той е престъпник. Раздава правосъдие. Виктория, моля те. Не разбираш ли, той не те е спасил, той те е тикнал в затвора! Виктория! Успокой се. Не наливай масло в огъня. Кирил Бояджиев е толкова лош, колкото всеки друг с неговата власт. Той е като голям кораб. Започне ли да потъва, ще повлече всички ни. Смъртта на кардинала е достатъчна. Майка ти е отмъстена, Бог да я прости. Ти си знал? Какво стана? Взривиха БМВ-то на Красимир, това стана. Кой го взриви? Кредиторите, не Александър. Кредиторите. Новата ми къща няма да Александър! Новата ми Александър! Боже! Новата ми къща! Боже, в гаража има труп пред него, взривена кола. Полицията ще пристигне всеки момент. Какво ще правим? Краси, Сияне, елате с мен. Виктория!
Мисля, че ще бъде адски неблагодарно, ако се опиташ да лепнеш петно върху Кирил. Забрави ли как те гледаше през последните 20 години, докато баща ти беше в затвора? Забрави ли как те гледаше? Забрави ли как влезе право? Нямаш представа как се разстрои, когато разбра, че ще се омъжваш за кардинала. Беше на ръба да ти каже истината. Аз го спрях и съжалявам. Той те обича и ще те обича като родна дъщеря. Престани да се робиш в миналото. Тази вечер ти затвори последната врата. Представи си какво бъдеще можеш да имаш. Само след 10 години те виждам висш магистрат като Кирил. И е напълно възможно, ако се ползваш с неговите протекции. И каквато си красива и богата може. Боже, направо ти завиждам. Вода! Сашо, чуваш ли ме, Сашо? Вода! Дай му вода, дай му вода! Изгубил си е слуха! За какво му е слух да не рисува с ушите си? Дай вода на човека! Няма вода! Сашо! Ти наистина си голям художник. Наистина, Сашо. Ти обаче до сега не си имал късмет. Сега, Сашо, всичко ще се нареди. Бояджиеви започват да купуват картините ти. Ти ще имаш ново ателие, Сашо. Сашо, чуваш ли ме? Не припадай, Сашо. Сашо, любов моя, Сашо. Сашо, любов моя, Сашо. Ще изгорим! Викайте пожарна. Къде отидоха мъжете? Защо ни оставиха сами? Новата ми къща няма да го преживея. Кириле! Какво ще правим с трупа? Труп няма. Гаража е чист. Как така чист? Познай. Гениално. Дошъл е да прибере жена си, е бил взривен. Браво. БМВ-то. Браво. БМВ-то е нашата кола. БМВ-то не е вашата кола. БМВ-то е колата на Виктория. Тя сега ще направи един договор за колко продажба. Защо е учила 5 години, ако не може един договор да направи? Бързо в кабинета да направиш един договор. Бързо! Аз искам да разбера какъв е моят хонорар. И какъв е той? След половин година ще караш ново БМВ. На здраве, Соня. Соня! Здраве. Здраве. Соня, аз имам новина! Соня! Аз съм първият ярко взривен живописец в новата история! Сашо, ти си първият случайно ярко взривен живописец в най-новата история на България. Ти си първият ярко изразен живописец с късмет в най-новата история. И никога не си имал кола. Имам. Не, Сашко. В гаража беше кардинал. Запомни, никога не си имал кола. Сашо, ти бълнуваш. Кардинала беше взривен в колата на Виктория. Бълнуваш. Скъпа! Бълнуваш. Скъпа! Да. Млъкни малко. Да. Ох. Бързо на масата. На масата, че полицията ще пристигне всеки момент. Ами да, мисля, че трябва да бъдем малко разстроени, нали? Аз съм пиян и отказвам да бъда разстроен. Мани му ръката на Александър. Аз казвам с тебе да ходя където и да било. И така. Както обичаме да казваме ние магистратите, всеки е невинен до доказване на противното. Този нонсенс съдържа в себе си много дълбок смисъл. Схващаш ли смисъла? Браво. Ще го обясня обаче по-популярно. Невинен, защото няма вина, или невинен, защото не носи отговорност. Повечето хора са формално невинни, но много малко от тях са достатъчно умни, за да изобразят виновност. Най-висшата проява на инстинкта за самосъхранение. Останалите съсипват живота си, преструвайки се на невинния. Това е едно яло занимание, практикувано още от времето, преди Библията да започне да дели хората на виновни и невинни. Защото отрече, че всяко човешко същество е толкова виновно, колкото и невинно. Разбрали ги? Ще приключа накратко. Много ви обичам. Обичам ви такива, каквито сте. И ние много ви обичаме, господин Бояджиев. Много те благодаря, Гери. Служете ми и аз ще ви служа. На здраве. На здраве, господин Бояджиев. На здраве. За ваше здраве. За наше здраве. Здраве. Здраве.
Готово е. Напихте ли се? Това някаква шега ли е? Изглеждате ужасно. Татко. Те ме обичаха. И аз ги обичах. Искаха да съм щастлива. Те бяха добри. Лошите бях аз. Случаят се оказа доста заплетен. Следствието работи по няколко версии. Събра достатъчно веществени доказателства. Проучи внимателно взаимоотношенията между жертвите на кървавото убийство. Беше извършена двойна съдебна медицинска експертиза и се стигна до заключението, че престъплението е извършено от Иван Петров Иванов по прякор кардинала. На 22 юни, около 1 часа след полунощ, той нахлува в дома на висшия магистрат Кирил Бояджиев и хладнокръвно застрелва домакините и техните гости, след което се самовзривява в колата, с която е дошъл. Жестокото деяние е извършено по дефект. Причината е неуредени взаимоотношения с бизнесмена Красимир Георгиев, който е един от гостите на семейство Бояджиеви в фаталната нощ. В хода на разследването става ясно, че лица, свързани с иманярската мафия, се опитват да принудят кардинала да им продаде на безценица богатата си колекция от антики. Красимир Георгиев му обещава да уреди проблема. За услугата той получава изключително ценен античен предмет. Когато обаче кардинала разбира, че въпросният бизнесмен вместо да изпълни поетия ангажимент, се опитва да реши своите финансови затруднения, като продаде на кредиторите си ценната антика, изпада в състояние близко до умопомрачение и извършва ужасното деяние. Случаят е приключил и поради липса на извършител делото се прекратява и отива в архив.